Миграцията не е едностранен процес. Тя винаги има две страни. От една страна мигрантът, независимо дали е работник или служител в високопоставен в някаква компания, подпомага генерирането на брутния вътрешен продукт на страната, в която се е установил постоянно. От друга страна, много голяма част от приходите му достигат обратно в родината. За 2017 година, например, най-големият чуждестранен инвеститор в България се явяват именно българските мигранти. Това от една страна е положителен факт, но от друга страна България се обезлюдява, а страните, в които се формират мигрантите, имат проблеми с интеграцията и с самата миграция. Затова много трябва обобщено и критично да се подходи към причините, които се образува самата миграция. Смятам не само, че в Европа като цяло в световен мащаб явлението придоби печална слава покрай бежанците, които бягайки от войната търсят политическо убежище. А всъщност аз имам доста приятели, познати, близки, които в Западна Европа работят като лекари, като банкери и не трябва да се разглежда едностранчиво миграцията като явление. Има и доста по-широки аспекта и за да добие по-положително да бъде представата на европейците, може би върху това трябва да се акцентира. Една от ползите е културния обмен, който ще се осъществи чрез различните езици и различната култура, а другата е икономическата полза за моя регион, тъй като безработицата в региона е почти нулева, ще се осигурят нови работни сили. Имаме една такава пословица. В чужд манастир със свой устав не се ходи. Тоест хора, които са дошли тук и искат да живеят, трябва да научат езика, трябва да научат култура и да спазват правилата на домакините. Политиците трябва да помислят за положителните страни на имиграцията, а не да се критикуват помежду си относно имигрантската криза, като например да анализират този проблем и да извлечат ползите за обществото. Когато помагаш на някой, хубаво, дошел си в лошо състояние, българи са много помагащи, помагаш месец, два, три, година, две. Тоест, този процес трябва да се завърти, не може един само дава, другия само взима. Значи, сигурно социални политици, някакви закони, нещо трябва да се измислят, да се приемат, да се проработят това и чак тогава може да се промени мнение. Какви промени мислите, че трябва да се направят, за да се промени критичното мнение на европейците за миграциите? Според мен няма как да променят мисленето на хората, които не искат да сами да се го променят. Може би с времето проще осъзнаят, че това движение на хора всъщност е нещо хубаво и помага да научат много неща и да се разширят населението.